Това трябва да бъде. Това е най-силното. Това ли е най-силното? Не, сега. Толкова се удари. Сега това е точно надолу. Да. Това е нормалната позиция. В смисъл най-силна като струя, така, нали? Да. Да, добре. Да спочвам душа надолу. Да. Другите ще ги замахнеш? Да ги снимаме и трите позиции. Всички позиции, да. А иначе самото стои, видя ли така нагоре? Да, нали видя? Нагоре, надолу, глава. И ние го трябва да го снимаме. Този ще бъде надолу, наляво, надясно, всяка. То виж има и мека част. Да, заради това гледам, че е мека частта и че би трябвало да я поддържим. Ами, изпуща ли на надушка? Да. Тоест в момента той е възможно най-надолу, нали така? За Не, момента... още надолу. Може и още. И то долу-горе нещо тъй беше. Така ли ти го Нещо показвате? такова беше. Сега ще го пуснем ли? Да видим какво ще. То така... Да. Я го задръж само малко по-дълго. Да мога да... Да. Само да го снимам. То така няма логика, нали? Да. При нея ще напада и нормално. Да. Ясно. Добре. Тоест той тази позиция е показал. Ами той показва, може да не е било съвсем максимално, но буквално пак нямаше смисъл Така, да че даде горе, Ще дойде отгоре, чак да. до теб ще дойде. Да. Не знам. Добре. Това са, че се изтича, това е изтичане, като попълни тук.